А бре, бе, влизай в къщата. Какво правиш, бе? Казвам на овцата. Как се казва? Аврам. О, гледаме... Вали като в... Да не казвам какво. Гледаме с това въпросителен поглед. В момента вали, братле, като вънк, както си реално времето. Минна руда, Карпатите, Danger Zone. Как се отваря, бе, брат? Има бутон. Паник. Когато по някакто сервер, какво? Къде е този паник бутон, бе? Ето го тук. Скрите просто. Камуфлаж. Хамелеон. Минай по-бързо, това тук е под карантина. Борисе, ти си вътре. Това да кажа, че сервер е фул, май. Излез си пак в лес. Вътре си, Борисе. Три от три, майна, аз не съм вътре. Ти си вътре, така пише. Как съм вътре, момче? Тук имате изглед към... Излязох от играта, вътре ли съм? Езерото Вашингтон. Аз отивам да разширя работите, които са. Които са? В смисъл вънка да оправя нещата, защото... А, тук пак паник бутон. О! А, братле, не мога да се строя комините. Пак ти казвам, Георги, тук сме под карантина, трябва да излизаме и да влизаме бързо. О, дъжда спря. Е, Авраме, ти не ме да се прибирай, бе, тапакта го. Чакай сега да оправя с тук работата малко. Ай, Гоши, задай ти малко хава така. Е, аз съм фермер, да знаете в този е. Влязох, справи да вали. И дело си иди. Как ни бяха кодовите имена? На тебе ти беше язовеца, нали? Да. Аз бях... Не помня. Пиликана. А, пиликана. Няма камък. Бат... Не са ти оборища да прави. А, човек, не ми пречи е... Чай, тук е чистена много опасна работата. Тук има някакви кратери. Пал от разлома Сан Андреас. Смяте. Човек не се спомня. Къде остави кирките? Снимаме се губят някакви работи тук. Абе. Ще им проверя. Ти се от сега нататък на работя професията кирконосец, да знаеш. Абе хубаво, не че нещо, ама ще бъра задник. Е, това е. Ти си? Добре, аз стигам у Карпатите. Това направи диаманта на кирка. Не, брат, не дай хаби диамант. Вече я направи. Ай, как се отварят тия врати за Карпатите? Абе има паник бутон, бе, отляво ще го видиш, камуфлажене. Аз от тебя знам какво е паник бутон, бе. Борис, просто бъди по-наблюдателен. Тук, за да влезеш в мината Карпатите, трябва да бъдеш по-наблюдателен и експериментален. Експериментален. Но бих казал, че трябва да направя ден, какво ще кажете? Не. Тогава отиваме да лягаме. Е, още много рано. Е, не е рано, точно слънцето залязва в момента. Да си лягаш с кокошките, не искаш? Еми да, човек, просто това трябва. Аз ние кокошки не отглеждаме, така че... Аз лично отглеждам катеници. Аз отглеждам карамани. Е, това е. Някой да има камък в него. И Аврам, човек. И е малко, но в момента трябва да привлека. Аврам, бе, лабе. Е, тук това трябва да се запълни. А, идеално. Бори се идви да спим. Защо? Или поне напусни сървъра. Абе, майна. Пей, сега не агресираш ме. Ей, майно, уважавам тебе. Да, тука бе. Но нашето приятелство едва ли ще е трайно. Нали? Да. Хейтери. Ба, Георги, фалихте малко камък, отивам при сър Борис в Карпа. Але! Не ме стресирай така, бе. Как си излизал? Има паник бутон. Лягайте, че работата е много опасна. Това ще събира ход, ще събира... Как скаш, бе? Ще ти тупа вратите, честно ти казвам. Тоя паник бутон хищно ми харесва. Борис, просто те врати са направени по този начин, за да намалят риска от карантина извън Карпати. А какви ще ни вратите, ако мога да попитам? А Георги, ари иде, бе! Жилиза, от желязо ще ни врати с паник бутон. Значи, нещо, майна, мога му оправи таймера, бе, защото... Също така мога да направя слънчева инсталация, но не знам дали съм способен на такива инженерни постижения. Значи, това между другото го научих от един приятел, през деня да, кога е деня да отворени, да се отвори въртите, когато през нощта без слънчева енергия да са затворени. Сериозно ли? Да. Вау. Това ще е яко. Само че трябва слънчева батарея. Стали нощ, няма излизане. Да. Да, ти имаш вечерен час, ако не се прибереш, край моето момче, край. Ще спиш на пътя. Ще спиш отвънка. Всичко свърши, викаш. Абсолютно. И то знаеш много.
Какво става, брат? Това от тип, бе. Някакъв скелет ми и шатна една стрела там, където ми трябва. Държ се, Карамане. Робинзон Крузо, брат. То боли си направо бойната стена цялата, бе. Боли се, отиви да копаеш, моето момче, защото... Ами аз какво правя, бе, сър Капутино? Ама не ме обижди в епизодите, тъй като ти си дисциплиниран инженер, а това не ти отива на ранга. Не, той борягата, аз го забелязвам, че в доста епизоди нещо се е разпуснал да псува яко. А, съжалявам, съжалявам. Особено на Warcraft. Но съм казал на Warcraft-а. Ох, какво ли не си казал е въпрос? Направо? Айде, какво съм казал? Ми, не е удачно да го кажа в епизод. Не, предполагам, че училището влияе на цялата работа. Да. Да, прав си тук. И лошата компания. О, определено. Ай, какво направих тук, брат? Защото може би малко преклеено много свикнах с някои вулгарни думи. Абсолютно, Борис, подкрепям те в тази твоя теза. Дори да не е правилна. Не знам, момента какво да изразя. Намерих село! Къде? С някакви сепи в него. Сепи, е? Ми той прилича на сепията от Спонджбоб. Е, това е. А беселените са побъркани, да болни са от краста. Е, по-бавно, бе! Трябва да купая тук, бе, братле. Моркови, картофи, тук пълно. Правим градини и правим просто откачвам. Това нещо трябва да се вземе извън снимане. В смисъл, много е. Кое? Ми тук, където изравнявам. Еми, ще изравняваш. Или ще бачкаш, или ще учиш. Добре. В случая ти какво правиш, брат? И ти си същия такова. Бачкам! Поне има някакъв килипир от тази работа, нали? Да. Бачкам в момента, човек. Просто бера картофи. Аз съм берач на картофи. Предишната ми работа на лев на 3 години бех киркосач. Работиш на тивата. Борис ми плаща се, човека. Беше бригадир. Ау, ти шкоем на хората. Що на хората е, какво съм направил пак, бе? Еми, нищо, иронията ни експлоатираше ме от малък. Още от малък ме експлоатираше на детски труд и просто се наложи един ден да му кажа в очите истината и да му кажа, че го напускам и той. И после отидох в агенция за крила на детето Майчин дом. Те ми казаха, че имам право да го съдя, аз го осъдих, но му взех цялото имущество. И нещата ескалираха, нали? Да, ескалираха и Борис се уби. Е, как говори в момента с нас? Ей, така. Просто да кажем, че затова работя в мините в момента. Да. В мините на Мория. Всъщност е изпратен в мините на Карпатите да работи като изгнанник за цял живот. Страхотия, викаш, а? Да, човек. Тогава там мина с диаманти и кирки, бе. Там ужасно, има само камъни. Не, че нещо, брат, ма знаеш какво е станало в случая? А ти нали си го дал там за крила на детето? Да. Те си му взел цялото имущество. В случая си го набил в мините, където е фрашкано с диаманти и с желязо. Ами нищо, той човек там няма да намери нищо. Те мини са безкрайни камъни. Ще почне да продава камъни, брат. Той да се наричат Карпатите. Карпатите в скоби, безкрайни камъни. Няма диаманти, желязо и злато. Нищо такова, нали? Никакви суровини. Да. Намерих въглища. Ето виж какво са. Това е един път на 100 години. Ще покупая малко да още откъде диаманти. Така, тук с това, брат, има се занимавам супер много. Ами ако искаш да имаш успех, Георги, трябва да занимаваш. Какво са на селото? Ти намери ли нещо? Да, крава. Изпуснах я. Изгоя, брат. Дай направим. Айде си направим шоколадов, да си направим млечен шоколад Милка. Ще направим торта. не се шегувам, торта ще направя. От на баба ми тортите, брат, най-ви големи прави, колко от главата ми, брат. Може да раздаш в момента. Що бе, брат? Познавам три пъти. Но не са прияди торта. Ви торти с блатове, домашни. Тортата на баба ти ми се прияде. Може да школа на селото ти е, нече нещо. Нали, seems legit. Да. Идвай, крабо. Си търсим ли коне, бе, брат? Да. Да заживеем в ролята на Зорро. Ти си с черен костюм. Абсолютно. Аз съм втората на Касандра. Е, това е. То прикали вече. Още въглиш, аз съм в ролята на Юли Цезар и съм с каляска. С каляска. Не, че нещо ме намерих още въглища. Карехата няма нищо общо с каляската. Смисъл?
съм от юнана на двете гуми. Това е такова. Как се водиш, братле? Бойна колесница. Да, колесница. И ще превозвам Борис с мен. И ще превозваш Борис и него с теб. Да. Си прави ти викаш... Компания. Бригада Кабрио. Това си му ти, брат. Между другото, то така стане, толкото взема. Е, не ли кажеш, че в мината Карпатите не се открива въглища веднъж на хиляда години? Това е писан закон преди хиляда години. Тогава какво прави желязо в мината? Ами, това е сложено. От поставени лица. Като при мамка, не? Да. Ай, това дърт, какво ще направим, бе? Ми не знам, аз имам страшно много. Оф, трябва да си направи един чест. Отивам долу в мината, в това, в подземията. В дебрите. Карпатите ли е лъжи? Не, бе, на море, а тук се намираме в планината Паланкар. Имам отровни картофи. Паланкар? Да. Ти си ненормален. 4-6 картофи, сега почвам да правя плантации. Браво, моето момче. Ставам китаец. Ще зазидам тук някоя друга дупка. Ставам китаец от ние, къде прекарат воловете по кълчищата. Браво. Ще направим ли такова? Международни пътища. Да. Е, това е. За обмен на ресурси. Да, и ще изучаваме международни отношения. Е, това е. Тук това трябва да го направя на едно, нали? Всичко изглежда така. Имам дупка. Чак сега дойдам, чакам. Тук нещата са малко объркани. И то, виж сега, вътре карава, брат, една овца и една крава. Така, тук разчистихме положението. Погледна тук сега какво трябва да направя. Така. Доста хляб имаме тук. Леле, боже. Чакай да какво мога да използвам, братле. Лава имаме. Ти къде си, ме? В море ли си? Боряга. Къде си, ме? Карпатите. А, в Карпатите си, чакай. Ей, мале как се затвори пред очите ми. Така. На къде копаш, бе, чуй? Не знам. Правя някакви коридори, братле. Ще ти си фанал бая надолу. Фанал? Бъркаш страните вече нещо. Отишъл е по дяволите. А, ето го, бе. Кво ста? Нещо купа с коридорчето. Давай. Борис е отишъл по дяволите. Е, още въглища. Още въглища, брат. Ай, е, само Перс получава чивмънти. Защото Перси знае как да ги намираме, моите момче. Време за фермене. И ми да, аз съм фермер, млад огнеборец. Чакай да видим къде бяха постиженията, ето ги. Значи тук време за удар, използвай дъски и пръчки, за да нанесе... Оле, ма тут... То опасен е трепалсник. Лъжата. Изисква време за фермене. Е, как да направим това време за фермене? Ага. Ясно, ясно. Жената изисква време за фермене. За прикопаване. Бо. Като речепи вдик, чакай. Не, чакай. Значи нещо, но това никой не съм огледал. Еми и аз не съм огледал, брат, между другото. Амба го водят супер як филм. Еми не знам по някакво ще си хода. Пълна простотия като цяло, в смисъл такъв много смях пада. Аз съм гледал и 30 часа. Що, то дали в реалния живот е толкова космадо, брат? Не. По-зле, вика. По-зле ли? Да. Смятай, брат, то трябва да е като орангутан. Като маугли. Маугли и такова. Вагира. А не е ли он, който отгледа от вълците? Да, де. Оли имаше едно, брат, като бях малък, един Мулан. Мулан, или как се кажеш? Е, Мулан се е едно хубаво шоу. Тоест не шоу ми детско. Много яко, да. Аз го бях гледал 4 пъти, брат, за 2 дена. Вау. Смятай. Той дали сте не бил зумбира? Лил и Стич, бъде. О, папа е супер бясно детско. Просто правя тук... Ще рекъп купаеш би, Карпат. Тук правя иновации, мадафака. Ле, тук... Пък после аз съм псувал. Ей, какво става? Това не е рогатня, Борисе. Това е рогатня. Чупих покрива, брат. Зазидва обратно, че... Готово. Ще ни разкачат вълците. Най-важно да има покрив, човек. Над главата си. Абсолютно, да има къде да спиш, по другото е лесна работа.
Нещо, че си на камък и спиш са... Кво е тук това, бе? Пропаднах. Това се прикина. Не мога да излезна. Ей, отиваме да лагаме. Айде, момчета, излизате от, от Карпатите. Не мога да излезна. Да ти подам ли ръка? Идей. Идей, че ще поради нещо друго. Дай, тя не искаш да знаеш какво е. Ще ти подам едно въже. Някоя, някоя връв. Ама, ама не се изненадвай, че защото е прекалено дебел. Не, че нещо, нали? Къде, къде се излиза, бе, брат? Ей, ориентирания. Ей, боли се. О. Миньор такъв отиваме да спиме. Откъде се изле... Откъде влезна ти, бе? Аха, аха. Тук е тайм вход, моето момче. Да, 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 да. И пише аварийен изход. Не пише всъщност, само ще пише. Охо, давай да лягаме, че... О, пълнолуние, пълнолуние, ще има сега въркулаци, брат. Ето един въркулак. Скелет даже. Въркулак на скелет. Гледай, какво става. То му разби глад. А тук има още един брат, влизай. А, влизайте да спинкаме, че... И въркулаци, какви скелети е. Лягай, брат, че тук идват въркулаци. Идват скелетаци. Е, Борис, а прибирай се, бе, цяло нощ те няма.